Всеки човек се стреми да намери съвършения дом. И ние сме избрали за вас някои от най-луксозните имоти в България. Разбира се, не на всеки ще бъдат по джоба, но пък са толкова красиви, че си заслужава дори само да бъдат разгледани. И естествено, най-интересно е това, което се намира край морето и има изглед към необятната морска шир. Точно като мезонетът, в който се намирам сега. Терасата е толкова разкошна, с толкова разкошна гледка, че можеш да седиш, да пиеш кафе и да й се наслаждаваш. Декорът на терасата създава усещането, че се намирате на корабна палуба. Обособен е отделен кът за професионално джакузи и душ от тиково дърво, обградени от дървени паравани и пергола, на която през лятото се поставя ефирен бял балдахин. За допълване на комфорта на терасата е изградена и лятна кухня. Топлината на интериора в целия мезонет може да накара всеки да се почувства добре дошъл. Италиански дъбов паркет застила подовете, а стените са покрити с италианска мазилка. Мебелите в цялото жилище са произведени от реномирани марки в Италия. Освен, че е красива, кухнята е и изключително удобна. Всичко се намира на една ръка разстояние, така че готвенето се превръща в истинско удоволствие. Тук само електроуредите изневеряват на италианската нишка в апартамента. Те са най-висок клас на технологичните постижения от Германия. Царският размер на леглото не е изненада в цялостната аристократична атмосфера, господстваща в жилището. Над него е изработен уникален свод със скрито осветление. Стилен дрешник допълва комфорта на основната спалня. Освен нея, тук има още две спални с бани към тях. Мезонетът заема площ от 340 квадратни метра и се намира в местността Евксиновград във Варна, а сумата, срещу която може да стане ваш, е 580 000 евро. Днес се намираме в една от най-луксозните къщи, които се предлагат на имотния пазар във Варна. Тя събрава в себе си всички удобства, от които бихте могли да имате нужда, и днес ще ни я представи един опитен брокер Виктор Минков. Здравей! Здравей! Къщата се намира в тих район на Варна, като хем е близо до града, хем достатъчно далеч от Чомотевицата. Пространството е разпределено в 220 квадратни метра, а интериорът е стилен и изискан. Кухненският остров създава удобство за домакинята, без да я изолира от всекидневната. Различни елементи от декорацията привличат вниманието в обособените кътове за хранене и за почивка, а огромната плазма и домашното кино гарантират приятни мигове със семейството и приятелите. Красиво стълбище отвежда до втория етаж, където има 3 спални с баня и голяма веранда с прекрасна гледка. Основната спалня е в пастелни цветове, а детските стаи са във весели и свежи тонове. В двора на няколко нива са обособени зони с басейн и джакузи, беседка за отдих, детски кът и зона за спорт, външна баня с тоалетна и душ. Фасадата на къщата е авангардна, което я отличава от повечето имоти на пазара. Продажната й цена в момента е 360 000 евро. След еко къщата във Варна обръщаме поглед към умната къща в София. Всичко в нея може да се контролира от мобилен телефон, както и от дисплей в различните помещения, и може да бъде ваша срещу 5 милиона и 100 хиляди евро. Имотът се намира на 20 метра от Южен парк и има невероятна панорама към Витоша. Разгънатата площ е 2100 квадратни метра и още 600 квадратни метра тераси. Разполага с общо 8 спални, 11 бани и 5 тоалетни, спа-център, фитнес, подземен гараж за 6 автомобила, а също и отделен апартамент за обслужващият персонал и оборудвано помещение за охраната. В къщата са обособени 2 големи апартамента, единият от които е мезонет и разполага с 2 самостоятелни кухни, гардеробни, допълнителни сервизни и перални помещения. Спа-центъра разполага с високотехнологичен басейн, джакузи, фитнес, масажно помещение, сауна и парна баня. Обособена е и игрална зала за тенисна маса, джаги и въздушен хокей. Последният луксозен имот в нашия обзор отново се намира в столицата ни. Той заема площ от 382 квадратни метра, а продажната му цена е 980 хиляди евро. Апартаментът е обзаведен в разточителен разкош. Всичко е с марката Versace, от мебелите и осветителните тела до копринените тапети по стените.
Първото ниво на апартамента е заето от антре, огромна дневна с прекрасна камина, самостоятелна кухня и трапезария. Тук има и една спалня с баня към нея и тоалетна за гости. Другата спалня е на второто ниво. Тя е решена в червено и бяло, отново с орнаменти по текстила, нощните шкафчета и леглото. От голямата баня се открива панорамна гледка, а в съседство е разположена и гардеробната стая. На третото ниво е покривната тераса с площ 80 квадратни метра. Гледката от нея е във всички посоки и целият град е в краката ви.